плът на корнината и... Чекай на там си го сбира. Да, да се обърне. Кички! Чакай, не кичка, нали решихме, че Петя Боюклиева. И аз седни да те видим. Много си красив. Замечателен е. Има ли му като тича като... Ела да се ги. Много е светло и ми прави проблем това. Да, върти се от тази страна. Айде, бе. Чудесен си. Ден. Айде, чао. Чао, чао. И така обаче от тази страна как му е... Може се. Служи го дзила. Гард.